Блондинка поръчва самолетен билет по телефона. Сама ли ще летите? Откъде да знам? Самолетът е ваш. Блондинка пита. Извинете, а какво означава I don't know? Не знам. Странно. Когото и да попитам, все не знае. Не разбирам. В рекламата пишеше перфектно за мързеливи хора, а сега се оказва, че този робот прахосмукачка трябва и да го включвам. Две блондинки си говорят. Шуши, вчера кръстихме детето. Така ли? И как го кръстихте? Алое, на баба му Вера. На блондинка и се наложило да зарежда гориво. Моля, бензин за 50 лева. Госпожо, колата ви не е ли дизел? А, не, Пежо е. Срещат се две блондинки. Муцка, разбрах, че си се записала на курс по немски език. Да, бе, купих си немска овчарка, ама не ме разбира като й говоря. Когато пия кафе, не мога да заспя, споделя брюнетка. При мен пък се получава обратното. Когато спя, не мога да пия кафе, отвръща блондинката. Блондинки обядат в ресторант. Скъпа, да ти се намира тик-так. Ама разбира се, Муцка. 3 без 15. Блондинка кара кола. Тези мъже съвсем не могат да карат като хората. Не ми разправяй. Например, този мъж пред нас даже не спазва дистанция. Кара точно пред нас. Блондинка пита мъжа си. Мило, имаме ли друг шампуан? Не. Но защо ти е? А този какво му има? Ами нищо. Просто тук пише за суха коса, а пък аз вече моята е намокрих. Ако ти харесаха тези видео, свали нашата най-нова книга Смях с By AI. Там ще намериш 404 вица от класически до най-тъпите с блондинки, тъщи, Байганю, Чак Норис и други мегагерои. Линк в описанието или в първия коментар. Благодаря за вниманието и до следващия виц!